Здравейте, V-Box. И не само V-Box, да, също само V-Box. Тук той е Лохман. Да изпратим текстчер пака. Да. Другия Лохман не е в сервера. Като виждате, сега ще правим Skyblock, ама вече не е оцеляване. Всъщност оцеляване, но вече доста правено. Вари фат, за да им покажеш. Тук платформичка за всичко ще имаме. Така, да. Тук е горишката ни. Мъничка е. Да, много малка. Оп. Тук ни е моб спаунер едното ни. Дет ни се спаунат много е. Що сме на peaceful за малко? За малко. Двата един. Така. Играем на 1.2.5, ако не виждате. Имам 2 стака. Имам 2 стака, ще ги сложа. Тъй сме на хубавия... Skyblock в парк, там дето е. Директно бе. Тъй ето скелети. Скелети. Мале, диаманти. Са 15 са. Не! Откам тази ята се кътва бе, човек. Да. И... fuck off. Бички. Така, показахме винедора малко. Охо. Иксът е свет към мен. Ще спалм. Чакай, ще вземат и още диаманти. Ето също. Оп. И виж ми инвентара, имам пълен сет. Си взел. И пълна диаманти на броня. Така, сега... Где има буду че правя блокове? Само да... А! Крис, някой е заменил целият долен етаж между диаманти от Cobblestone. Станете. И кой спестил? Нищо. Само дето и фърлил блоковете на земята и сложил Cobblestone. Аз пък на земята. Фърлил ги под мапа. Мръсник. И така, чарета, мисля да приключим този мънчек епизод или не знам. Ревю. Сега нададен тук ще се чуи малко. Така де. Тук да бъдем там 5-6-10. 22 така кабел. И стоим да Най-другият път ще бъдеш с текстчер пака. Да, следващия път ще бъде с текстчер пака, няма да казвам кой че вика. Много кефта с мелодика. Сега в епизода участват 4 човека. Аз, Minecraft Лудак, Станислав и... той дед. И той дед. Не, значи 5. И той дед. И майка. Той дед е Димитров. Няма една годинка. Пищи като беби. И големия му... Хора, познайте кое е по-бавно от Оклева и Костенурката? Костенурката. Кое е по-бавно от двете, казах? Костенурката е по-бавно. Не бе! От двете! От двете! Пужека. Кое е по-бавно? Пужека. Ко? Не. Баба Нана. Не. Брат. Не. Паяк. Не. Кой? А? Кой на коя?
Internet Explorer. А, да, също да. В Facebook имаше едно нещо, значи. Операта казва. Аз мога да отворя 50 там, как му се викат, под прозореца. под прозореца. Мозилата вика, аз мога да отворя 30, мисля ти. А пък Хълма вика, нали, там между 20 или колко. И там на следващата казват, операта аз съм най-бърз. Мозилата аз съм най-бърз. Или бърза. Хълма също казва аз съм най-бърза. Най-бърз и най-долу на картинката и трети... Хора, то столичния казва, Internet Explorer казва, сега се вдига. Да. В смисъл, нали, сванах ти го, нали? Да, сега заради още, като не е сигурно. А ще снимаш? Да. Оле, не се нямам както си, що те е? Защото си на год. Бум, headshot! Ай, не, щупи. Добър вечер! Кой иска да играе ми укри Крафт? Никой. Аз? Вече, да. Моля? Беше как каза. Така да е малко така както си. Айде, не чакайте да... Крис, гледал ли си епизода на Мутана да е Immortal, дето говориш за Кридел Крафт? Трябва да го изгледаш. Тъй като ме гледам, ще трябва да го гледам. Ама ти дават супер стар епизод на магиосниците от Waver Place. Дават супер стар епизод на магиосниците от Waver Place. Айде, чао, човека, до следващия епизод.